Здравейте, приятели! Започва третата ни среща за месец август. Предаването е Фолклорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. Днес основна тема ще бъдат маслините. Те са една от най-древните храни на човечеството. Освен това, в маслините се съдържа всичко необходимо за здравето на човека. Маслините са лесни за съхранение, лесно се съчетават с почти всички храни. Подходящи са за гарнитура, за салати, за предястия, да дори и за приготвянето на основни ястия. Изводът е, че е добре по-често да се сещаме за маслините и да ги включваме в менюто си. Във втората част на днешното предаване очаквайте рубриката ни Етнонаходка, в която ще ви представим фолклорна формация Змейчани към основно училище Васил Левски, село Змейца, община Доспат. И така, сега е време за първото изпълнение за днес. Веднага след него ще подхванем в детайли темата за маслините. Видяхме танца Тракийци, хореографията е на Петър Петров, а музикалната обработка на Ивайло Стефанов. Танцът е от репертуара на детско-юношески фолклорен ансамбъл Българче от Велико Търново. А сега е време да започне нашия разказ за маслините. Както вече анонсирах в началото на предаването, именно маслините ще бъдат акцент в днешната ни среща. Маслините са едни от най-бавно растящите, но за това пък и най-дълголетни дървета на земята. Има сведения, че маслиновото дърво е и най-старото известно култивирано дърво в историята на човечеството. Но през столетията маслината има важна роля не само в храненето. Тя е сред най-силните символи в религията, изкуството и спорта. В Библията маслината е символ на възраждането. Гълъбът, един от обитателите на Ноевия ковчег, донесъл в човката си именно клонче от маслиново дърво – знак за края на Великия потоп. Вярва се, че маслината е първото дърво, възкръснало отново след оттеглянето на водите.
Библията разказва още, че под клоните на маслиново дърво се е молил Исус Христос в Гециманската градина. Следващите минути ще продължа с разказа си за маслините. Малко по-рано в предаването споменах, че маслините са сред най-силните символи в религията, изкуството и спорта. Ето няколко факта в подкрепа на това твърдение.
Историята свидетелства, че за египтяните маслината е била символ на справедливостта. Самият Тутанкамон я почитал и носил венец от нейните клонки. С това той демонстрирал мъдрост и зрялост. Гърците също се украсявали с млади маслинови вейки. Върху главите на победителите от Олимпийските игри поставяли маслинови венци. И още, жреците вярвали, че маслината може да осъществява мистична връзка между небето и земята. Смятали я за прародител на всички дървета и символ на живота. Може би защото маслината е необикновено издръжлива. Почти като легенда звучи твърдението, че маслината практически е невъзможно да бъде унищожена.
Казват, че тя издържа векове, дори ако мълния разцепи сърцето й. И още, ще има да пати човек, който намисли да убие маслиново дърво. За да го направи, ще трябва да изкопае и унищожи всички корени в радиус от 5 метра. И това не е всичко. По-тресаващо изживяване грози този, който дръзне да изгори маслината. Самата гледка от изгарянето на сребристо-зелените листенца е сърцераздирателна. Виделите описват листенцата като човешки коси, обхванати от пламъци. Листенцата викат и се гърчат. След тази информация, нека сега рязко да сменим настроението и продължим с весело фолклорно изпълнение. Време е да поговорим за кулинарното приложение на маслините. Предполагам, че всеки от вас е приготвил или консумирал ястието маслини с ориз или пък салатата маслини с лук. Но ето още няколко идеи за рецепти с маслини. Те отлично се съчетават с риба, затова можете да ги използвате като допълнение за оформянето на различни видове предястия и хапки. Маслините се съчетават добре и с всички зеленчуци. Ето защо може да ги използвате и в почти всички салати, които ви хрумнат. Използвайте маслини при приготвянето на домашни пастети и местни ястия. Маслини може да добавяте дори и към тестото за домашната питка. Днес в фолклорна трапеза ще можете да видите как се прави хляб с маслини и лук. Рецептата е от фонда на предаването и е заснета от екипа ни преди повече от 10 години в емблематичната за Велико Търново фурна на Самоводската чаршия. Тогава майстор хлебар в нея беше Георги Иванов, който ни показа няколко вида хляб, единият от които именно хляб с маслини. Вижте!
Стигнахме, може би, до най-любопитната част от нашата среща. Времето, в което ще ни покажете как се меси хляб с маслини. Модерен ли е този хляб или е стара технология? Еми, не, не бих казал, че е стара технология, но като вкусови качества е много добър в интерес на истината, защото вътре съдържанието на ръж, на ръжено брашно е по-голяма, в по-голяма консистенция, отколкото при ръжения хляб. И той става прекалено маничък. Обаче пък за сметка на той лука и маслините му променят самия вкус. Значи да уточним какво включва този вид хляб? Значи включва 50 на 50 бяло с ръжено, маслини и истински лук, което му е тайната на целия хляб. С готовност ни въвеждат в тънкостите на занаята. Какво няма да ни кажете? Все пак може би има тайни. Да, има тайни. Значи това са спрямо грамажи, кое колко се слага, защото си фирмена тайна. Значи горе-долу грубо казвам нещата, не с пълни уточнения. Защото за да се получи един добър продукт, си има тънкости, които нашата фирма не си ги знаем и не обичаме да ги споделяме, защото веднага ще налапнат конкуренцията. Да, нека да видим как замесвате и хляба с маслини и лук. Лука се вижда и маслинките се виждат. При този хляб втастването какво е? Има ли разлика? Какво при ръжения? Бързо втастват тези видове. По-голямо отпускане има. А наличието на маслини и лук не го ли прави по... По-клисав? Да. Да, малко по-клисав става вътре. Не може да се изпече много добре. Колко движение и хляба е готов. Да, общо взето. Предали ли сте занаята на някого? На около 20 човека съм ги обучавал на хляб и закуски. С готовност. Има някой дед от първия път поемат, има други съм ги мъчиш, като видиш, че не поемат и се отказваш. Да направим едно малко клипче.
за дегустация. Намокрям го с водичка отгоре, понеже ще го поръсим с ледено семе. За да може семето да залепне, иначе ще изпада. И той е почти готов стасал, с много ще го мятаме. И пак чакаме. Това е хляба маслини сук. Поръсен и готов. Ако е така леко ви се напука, да не ви притесняват, е от самия лук и се получава този ефект. Затова се поръсва отгоре с ледено семе, за да изглежда красиво. Последният вид хляб, който ви показахме, хляб с маслини и лук, и той е готов. Ето можете да видите разликата от белия хляб колко е втасал, когато избяло брашно и когато по-голямата доза е ръжен. Той си остава малък, не може да стане голям хляб. И остава плътен.
тук до края на предаването ще разположим редовната ни рубрика Етнонаходка. Този път в нейното време ще ви представим фолклорна формация Змейчани към основно училище Васил Левски, село Змейца, община Доспат. Художествен ръководител на децата е Емил Пехливанов. Сценичните изпълнения и интервюто, което предстои да видите, са запис от таз годишното издание на Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, ежегодно провеждан в град Хисаря. Добра среща отново в град Хисаря. Този път водите вокална група. Да. Нека да ни представите тези деца.
Ами това са ученици от трети и от четвърти клас. С тях работя вече втора година. Занимавам ги с фолклор и вече вижда се техния напредък и за напред трябва да обичат българския фолклор, за да върват още нагоре и да го съхраняват. Честитя ви златния медал, деца, и ви уверявам, че е напълно заслужен. Вижда се, че много сте се трудили и ето успехите не закъсняват. Така, какви песни изпяха? Ами изпяхме автентични песни от нашия си, от родопския край, които се пеят, нали, в цялата си Смоленска област. Изпяхме ги така, както се пеят в нашото село Змейца. И в нашото училище ги пеем по същия начин, за да пазим традициите на селото. И диалекта. И диалекта, да. Говори ли се в селото така на диалект? По принцип в Змейца няма много диалектни думи. Говори се по-изчистено. По принцип. Самите песни, ги пееме така, както са ги пели нашите баби и нашите дядовци. По същия начин ги изпълняваме и ние. По текст и по мелодия. Как ги запалвате? Защото за да работят качествено и за да имат успехи, те трябва наистина да са мотивирани. Ами още като дойдат в училище и като започнем да пеем фолклорни песни, тези деца, които обичат фолклор, аз веднага ги усещам и започвам да работя с тях. И направих им костюми, носи и така тръгваме по пътеката на фолклора, за да стигнем до върха. В Хисаря какво ви връща? В Хисаря ме връщат много спомени, понеже тук сме пяли и мъжка група, и ансамбъл, и с дечицата. И затова ние Хисаря винаги ще бъдем на сцената, защото обичаме тази сцена, обичаме да виждаме, нали, другите групи, да виждаме това, което се съхранява в българския фолклор, да виждаме от всичко по-малко, не само от нашия роден край. Благодаря ви много за това интервю. Лек път ви желая и до година ще ви очакваме отново. Ние също ви благодарим. Да сме живи и здрави до година, пак сме на сцена. Благодарим. Сина е роза,
колкото и песни и танци да има, техният брой никога няма да е достатъчен за истинските ценители на фолклора. За съжаление, времето напредна и ще трябва да поставя финала и на този брой на фолклорна трапеза. Бъдете с нас и следващата седмица, приятели! Сега завършваме с прекрасната танцова композиция «Игри и танци от Югозапада» в изпълнение на ансамбъл «Пирин» от Благоевград.